сервиза в хотела, сервитьорката Орнела. 5 звезди съм, казва тя, айде. Какво да бъде? Казвайте, давайте. Една кола и една вода. Кола и вода. А за вас, господине? За мен е същото. Добре, значи сода и фанта. Кола и вода, нали го записал? Да, обърках се, извинявам се, много. О, сега идва. Ето и водичките. Само спокойно всичко. Ето, заповядайте, това е от мен. Количките къде са? Въй, Колич, извинявам се, сега ще ги дойде. Здравейте, да. Ето, заповядайте едната количка и другата са... Телефона ме, какво правиш, момче? Извинявам се много, извинявам се. Сега ще ми забърша телефона веднага. Аз имам... Пък ми повече, няма да стъпи тука. Ама изчакайте, Пълно чакайте. безобразие. Не, за нищо не става тия, а? Ама, бахшиш няма да ме оставите, не? Аз за какво работа? Напускам.